Случаят Стара Загора, който отприщи и гражданското недоволство, трябва ли да има всъщност Фейсбук активност, за да се задействат институциите? Как да ви кажа, живееме в интересни времена. Някои от авторите, които се упражняват по темата, нарекоха поведението на хората, които, ако правилно цитирам, разбира се, на такова, този Фейсбук натиск свръхнадареност, или как беше, свръхнарод, усещане за свръхнарод, защото напоследък само за усещания говорим. Разбира се, че общественият натиск, т.е. ние излизаме от една ситуация на COVID, която, разбира се, беше последвана, както виждате, от много поредица протести, най-различни. Първо бяха политически, сега политическите поутихнаха, нали, след известни разочарования на основните. И същите тези хора, вероятно, се активизират в линия на защитаване на други обществени каоси. Това е единия пласт на нещата. Другия, разбира се, е конкретния случай, който е свързан с огромна жестокост. Жестокост, която за масовото съзнание е неразбираема и неприемлива. И това трябва да е така. Аз, разбира се, трябва да направя едно уточнение, че съм виждал по-голяма жестокост. Но аз съм работил работа, която предпоставя това да се вижда. А нетърпимостта към жестокостта трябва да я има. Аз абсолютно адмирирам това, че младите хора са, защото аз поне по протестите видях предимно млади хора, проявяват нетърпимост към това. И държа да го подчертая дебело, защото следващото нещо, което ще кажа, е, че колкото трябва да има натиск по посока на това институцията да бъдат задействани, толкова и трябва да има спирачки, които да удържат този порив, защото много често, тъй като исканията в рамките на една еуфория, протестна еуфория, да наречем, започват да ескалират, това често води до оказване на натиск. Популистки веднага се приемат нещата и започват да се правят промени в законодателството, които не са обмислени, не са прецизирани. Губи се фокус и се размиват нещата и се отива на абсолютно така нерелевантни искания и разширяват се очакванията. Започва да се мисли примитивно, което естествено води до следващия проблем, който същите тези хора, вероятно, ще отразят в друг протест. Но когато става дума за един случай, аз от моя опит, тъй като съм се занимавал достатъчно дълго време с разследване на случаи, искам да кажа следното. Много хубаво е, примерно, в закона да се напише думата жестокост или думата, както искате, как беше формулировката, избягам и думата, които да бъдат вкарани, хората да смятат, че вкарвайки няколко определения, или интимна връзка, например, вкарвайки няколко определения в закона, това ще реши проблема. Трябва да ги разочаровам. Истината е, че определенията в закона, и дори и сега ги има. Това обезобразяване, например, го има в закона. Въпросът е доказването, разбирате ли. Определенията могат да бъдат всякакви, но формите на насилие са много по-широки и много по-перфидни. Само за една скоба ще отворя, преди десетина години бях ръководител на един проект, който изследваше агресията в училище. Нямаме време да ви изборя колко по-перфидна агресия са измислили младите хора, за да се нараняват и психически, и физически. Така че определенията са едно, доказването е друго. Баланса между тези неща трябва да бъде постигнат чрез една сериозна ревизия или пренаписване на целия наказателен кодекс, който да има духа на времето, който да освободи нашето правораздаване и особено разследването на случаите от тази формализация, в която е вкарана сега. Защото няма да спра да го повтарям. Чувството за справедливост, а не усещането за справедливост. Чувството за справедливост неговият фундамент стоят две ключови неща. Наказанията трябва да са неотменни и скоростни, бързи. Тоест, бързото и неотменно наказание е в основата на чувството за справедливост. Не е размера на наказанието. Най-напредналите страни в света всъщност намаляват наказанията. Трябва да има градация на наказанията. Наказанието е корекционна форма.
Ако искам, както един, така ще цитирам един адвокат, който често се явява по студията, съжалявам, че не му помня името, той каза, ако нашите законодатели и протестиращи са решили да видят всички българи в затвора и да опознаят затворническата среда, да продължават същия дух. Разбирате ли, всяко едно наказание трябва да има някаква градация. Трябва да се види ефекта, да се изследва ефекта от това дали нормата, наказателната норма върши работа. Веднага пример за това как не се свършва и как адхок законодателството, Фейсбук, линчуването не върши работа. Преди 5-6 години имаше ситуация отново с пътния травматизъм вследствие на употреба на алкохол и наркотични вещества. Приеха се законодателни промени, които задължиха съдиите, както сега се опитват да ги задължават, задължиха съдиите да криминализират абсолютно всеки случай, в който има употреба на алкохол, да кажем от едно и две нагоре. Независимо дали има жертви, дали няма жертви и така нататък. И питам, ефекта какъв е? Намаля ли пътния травматизъм следствие? Всички ще кажат, че не е. Така, ето господина Настимир Ананиев, който отново виждам се е включил много активно, да проверят, да направят едно изследване, да видят дали нормата работи. Няма смисъл от такъв тип безсмислени ходове, които действат адхок. Ако има нещо, което примерно би могло да се промени, наистина, но пак казвам да отразява духа на времето, е едно много важно обстоятелство, което се съдържа в една стара българска поговорка, че лошите рани заздравяват, но лошата дума не се забравя. Психичната травма, увреждането на психичното здраве трябва да се въведе в закона. Да влезе като част от преценката на травматизма, който дадено насилие е предизвикал. Сега няма ли такъв тъг закон? Ами няма. Няма, така да кажем, строго описано. Естествено, като отидете и имате такива наранявания, които може да са повърхностни. Да, те са повърхностни, но със сигурност са предизвикали шок и ужас. Да, те може би една голяма част от тези рани на това дете, което е пострадало, ще зараснат. Защото са направени с фини разрези. Обаче, шока от преживяното ще остане за цял живот. Аз не мисля, че лекарят, който е правил съдебно-медицинската експертиза, е сбъркал чак толкова много, да трябва да му се нахвърлят и хората да не забравят, че в крайна сметка в институциите вече има огромен страх да се работи. Много хора отказват да работят, да поемат такива отговорности, защото когато се създаде такава ситуация, все някой трябва да го отнесе. Както, нали, така жаргонно трябва да се издаде, да се пусне кръв. И кръв се пуска, само че от това не проистича правосъдие и справедливост. Затова моя апел е, наистина да внимават. Хубаво е да се каже, няма да толерираме насилието, искаме адекватни промени. Даже ще използвам думите на бащата на момичето, който каза, искаме просто справедливост. Нали, той не отиде в това, искаме до животен затвор, или т.е. да преценява каква трябва да бъде нормата, което е много важно. Пак казвам, адмирирам това хората да реагират. Сега, да не пропускаме, че в това има и... Това започнах с известна доза, нека да не го наричам лицемерие, но да кажем, че е така... Просто една протестна еуфория има за част от хората. Но голямата част от хората съм сигурен, че са отишли от сърце с идеята, че подкрепят справедлива кауза. Само им напомням, че справедливата кауза може да бъде изродена, от опит го казвам, за съжаление, в какво ли не, но не и в истинско правосъдие. Нещата трябва да бъдат конкретни, ясни и точни, без да се преминава границата на експертността.